Йоу, протагониста, копалета, Most Hated, няколко доста болезнени такта. Ако хип-хопа има нужда от операция, аз правя първия разрез. Надигам го от гроба и повеждам армите на Рамзес. Стрими неоспорими като теоремите на Талес. Идва време на кариерата ти за залез. Пращам те на вечера с Халес. Всеки мой трак го чакаш като изкофела пенсионерка. Епизод на листопад. Става жертва на лирико убийство, аз оставам на чисто пак. Вместо да правиш дриска в рап, по-добре хой запивай в някой бистро, брат. Пращам те по дяволите, шот съм на Мефисто сват. И в рапа съм аристократ. Да бъда най-добрия, не ултиматум. Разчернявам те атом по атом. Стрима бърза като електромагнитна вълна във вакуум. Вариш ми Макаров, но изпреварам хода ти като Топалов и варя Магнум. И мозъкът ти по земята прави слалом. Не съм от хората, които ще кажат фристайл. Не, такива неща ги не мога. Стримата ти влизам толкова навътре, че с жена ти мисля, че е при гинеколога. 4 елемента владея ги след като лириката мине в огън. Аз съм Амон Ра и най-висшето. Рапа ми е фатален за кариерата ти като бомба на летището. Атакувам бранша като пристъпвам с марша на армия милиона. След което свършиш някоя операционна. В микрофона съм като ветеран от Техеран. Засичвам те до шортите с катран. Разбивам ви портите с таран. Флоа ми от отровните като ран. А римите ми остават сложени за вас като линейни уравнения. След батълът викат линейки за ранения. Време за малко семейни откровения. Писам и от безидейни изпълнения. Пънчовете са ми такива, че от всеки ред боли. Все едно съм Мухаметали. По-опасно от това да влезеш по-гоздет метали. Малко лед Цепелин и влизам след ментали. Ако си говорим за покорени върхове, аз се чувствам на Олимп. От вашите рапова ми става зле и се налага да предрусвам Саулин. Римите са ви като изкусен пластелин, а моите ми вървят като бутер с хлеб. Да имахте поне един умен наред, а сте сякаш карате супер труден пубертет. Така че за награда получавате гумен чеп. Опустошавам те като Содом и Гомор. Майната на София, аз съм родом от Мордор. И превръщам всеки един лоло, взел се за Фродов донор. На батъл си водиш цяла слонска делегация. Факта, че си рапър ми се струва по-измислен от масонска конспирация. И по-невъзможен от ромска интеграция. Ще кажеш конска пация. С лириката ми създам тектонска манипулация. Мисли си, че с добра рима си щом пинал си. Затова мое сприме си на езотерика. Искаш батъл, служи си екзоскелета. Римите ти се разбиват като астероидите в мезосфера. След което те удрим с високоватова лирика. Това не е рап момци, това са уроци по квантова физика. Не случайно моите сентенции са ивъл. Не съм с претенции за идол, но в рапа се бутат повече глупаци отколкото пенсии в Лидъл. Това е началото на рапокалипсиса за добре дошлите. В римите ви има по-малко смисъл отколкото месо в кремвиршите. Слушайте як рапа ми в такъв случай да ви е бен в ушите. Защото чуете за мен мълчите. Не само с химикалка валя яки рими батка, защото съм и фристайл лут. Стрима велика, съм по-точен отколкото е Стика и Тайгър Вудс. Протагониста лириката ми надвисва над културата като буреносни облаци. Пронизва вашите прости мозъци, защото много малко разбирате какво се изисква. Оставам всеки от вас изтискан и все пак съм изискан. Изписвам послания, съзнания на санскрит. А ти оставаш след дубъла на удара въгъла сам свит. Това е моя гамбит, не си бандит. Оставаш изолиран, се едно си дошъл без дрес код. Завладявам рапа и го управлявам като зъл деспот. След което те поставям стрес мод. Римите са ми ценни за културата като тракийските съкровища. Тези, които ме нервират, ги намират по софийските гробища. А миските си махат риските заедно с всичките горнища. Мисли се за по-добър къв е тоя вид снига. Пускат ми бита и започва блицкрига. И до тука с твоя шит стига. Нищо в тебе не мога да ме впечатли. Империята ти куса от меча ми. Батерията ти вече е на 2 черти. Такива като тебе се чува за какво са ги заченали. Внимай вместо микрофона да не се хване за члена ми. Оставям МС-та от запада до изтока, всички списъка зачеркнати. Това прави моя рап тлъст като брат Вурст. И съм пак бърз, си способност с слово да възкреси отново и Вавилон. Ти си викаш това било, но пропускаш едно правило. Забивам като бита, като Айвърсон. Вместо да рапирате по-добре, ходете да тренирате бадминтон. Оставям конкуренцията под мона като болна от Паркинсон. Вдебна в ъндър и чака момента подходящ. Рапът ти е по-слаб от предрусала спело манекенка на визаж. Пращам рапъри с чартъри на майка ви, защото не сте толкова чак добри.